Убави, майко!
Че, бе? Нещо проблема имаш? Ти е ба майта. Кобия, майко ти е бордист и е гъседен на средата сенга, нищо не ми викаме. Сега ще ми вика Триполит. Сега ще седне там долу на мидъл, ай сега го направим. Чакай сега го направим. Кво ти е, бе? Кво стана, бе? Добре, бе. Ама... Внимавай! Държи тута. Каманяци! Вардете, е! Чакайте, каманяци! Ех, малка му дай. Чакай, оператор, оси ебата палка.